И здравейте хора, аз съм Боян и днес ще играем на Brawl Stars. Като предизвикателството е да играем с всеки един герой. Когато изиграя всяка една игра с герой и трябва да спечеля, видеото свършва. Да видим Gummy Bear, това е Нита, имам този скин. И пускаме на Soul Showdown, да много не ми се пуснат някакви хиперсилни хора. Сега ще видим. Да видим. Да видим какво ще стане, защото аз за първи път играя с Нита, аз съм много слаб с Нита. Дано да ме провърви. Нямам интернет, както виждате. 8 бит, 8 бит. И извинете хора, съм мъртъв. Добре, следващия герой ми е Брок. Или всъщност не. Пишете долу в коментарите какво искате следващото видео да е. Сега ще игра с Жужу. Да видим. Така. Сега Жужу, между другото, вчера я взех, като отварям си така звезди и изведнъж Жужу. Това му беше странно. И това докато играя с един мой приятел. Аре да умри бе. Yes. Добре, първият човек убит в това видео. Значи, там е Уърли. Yes. И умря. Но все пак хора, абонирайте се за видеото, харесайте видеото, извинявам се. Абонирайте се за канала и Епик. Абонирайте се за канала и следете за още такива видеа на Brawl Stars. Сега, знам, че събирам за беда, това е малко странно. Просто, малко, защо има Switch? Искам ступид. Добре, вече имам ступид. Няма го да имам, ще го имам. Следващия ми герой е Бъс. Много харесвам. Пак Soul Showdown. Да видим. Така, добри герои се падат. Само да една пратна кайма. Защото малко Бъс има близък мерник и това малко ме дразни. Ако имаш да е лечен, буквално това ще бъде най-бъгнатия герой в играта. Не знам защо си напуснах гаджета. Извинявам се. Така, добре. Да видим. И там. Давай. И иначе пропуснах си супер. Махаме се, защото че ме убие. Ланчот съм. Добре, супер. Защо двама бе? Трябва ми само да си зареда супер и добре. Зареди си супер. Можем да играем като хората. И Бинго. Да, Бинго познах. Where are you? Here you are. Не. За малко да го стъмна хора. Но все пак четвърто място 6 купи. Става. Тигнах мастери ранг, супер. Извинявам се за това, че съм
според някой страшно. Просто ми телефон много трудно и за това не съм добър. Добре. Иначе супер. Ако искате да гледате още такива видеа, повтарям, може да се абонирате за канала. И следващия герой е... ще пуснем Пам. Между другото, любимия ми скин на Пам, който нямам, ето този. Не знам защо. Просто ми е много смешен и искам да го имам, но нямам достатъчно джемове за него. Така. Значи сега ще играем. Добри герои ми се падат, а Пам според мен е малко слаба, защото има малко патрони пуска и както виждате пак няма интернет. Хайде, върви бе, Памичка. Хайде. Защо е? Добре, двама идвате. Върви ги от другия. Хора, нямам интернет, сори. Да, точно така. Ево при мен. Защо е? Айде. И хора, мъртъв съм. Не, хора, не, съжалявам. Това е просто несериозно. Сигурно съм пети. Да, познах. Няма нищо, хора. Пишете на вас долу в коментарите, кой ви е любимия герой. На мен лично ми е Жужо. И също така Бъс. Но странно защо съм ги подредил по ерти. Нали, трябва да е Нита, Супер Рер, Рер, Супер Рер, Епик. Имам само 2 епика. Всъщност не е така. Защото... извинявам се това. Но всъщност имам още доста епик герои. Вчера отключих Шрид, просто преди бях спирал го. Буквално съм играл от сигурно около година с него. Много обичам да играя с Аш, примерно, Бъс, Жужо. От вчера имам Жужо, но все пак харесвам да играя с нея. И това е последната игра, затова ще приключваме след тази игра. Ако спечеля, трябва да харесате това видео. Това се случва при доста труден вариант, защото аз съм страшно слаб и нямам интернет. Даже пуснах пинче за това, че съм слаб. И нямам. Точно сега няма да имам интернет. Браво. Поне тази игра няма да бъда 4, 5 или 6 или 100 лева. Майко мила, за малко. Айде. Шоу хора. Еха го делим в интернет. Ето го просто. Първи ставам. Не. Явно съм втори. Добре, това беше от мен, хора. До скоро.